Здравейте! Вие гледате Светът и ние и за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за новото напрежение в Близкия изток. Ще видите интервю на балканска тема за ситуацията в Босна и Херцеговина и перспективите за европейска интеграция. Това след малко. Българският премьер академик Денков се срещна с гръцкия си колега Кириакос Мицотакис. Двамата обсъждат в Атина възможности за разширяване на стратегическото партньорство между страните ни в контекста на вертикалната транспортна и енергийна свързаност по оста Север-Юг. Сега вижте и другите водещи новини от деня, подбрани от Тоня Димитрова. Напрежението в Близкия изток остава високо след вчерашните експлозии в Иран по време на церемония за четвъртата годишнина от покушението срещу генерал Касем Сюлеймани и след ликвидирането в Ливан на втория човек в иерархията на Хамас, шейх Салех Ал-Арури. Хизбула съобщи, че четирима нейни бойци са убити в Ливан при обстрел по границата с Израел. В Газа продължават бомбардировките от червения полумесец. Съобщиха, че сградата, в която се помещава организацията в град Хан Юнис, е ударена при израелски удари. В Близкия изток пристига и американският държавен секретар Антони Блинкен, за да работи за успокояване на напрежението между Израел и Хизбула. Руски хакери са били в системата на украинския мобилен оператор Kyivstar поне от май миналата година след кибератака, която трябва да служи като предупреждение за Запада, съобщиха от украинските служби за киберсигурност. Една от най-големите хакерски атаки след руската пълномащабна инвазия в Украина преди почти две години доведе до спиране на услугите на най-големия украински телекомуникационен оператор за около 24 милиона потребители в продължение на няколко дни през декември 2023 година. Илья Витюк, ръководител на отдела за киберсигурност в службата за сигурност на Украина, разкри подробности за кибернападението, при което са унищожени хиляди виртуални сървъри и компютри. Украинските власти смятат, че с нивото на достъп, което са имали, хакерите са имали възможност да откраднат лична информация, да разберат местоположението на телефоните, да прихващат SMS-и и вероятно да крадат акаунти в Telegram. Продължава издирването на оцеляли след мощното земетресение в Япония през първия ден на годината. Не спират вторичните трусове, което затруднява операциите. Най-малко 78 души загинаха при труса с сила 7,6 и епицентър на полуостров Ното в префектура Ишикава. 25 души остават в неизвестност. Над 30 000 домакинства са без ток, а 110 000 без вода. Почти 600 вторични труса са регистрирани до четвъртия ден след силното земетресение. Десетки имена на личности от политическия свят и бизнеса бяха оповестени с разсекретяването на съдебни документи, свързани с Джефри Епстийн, финансиста, който се самоуби, докато очакваше процес по обвинение в трафик на хора с цел сексуална експлоатация. Сред свързаните с милиардера са бившите американски президенти Бил Клинтън и Доналд Тръмп, както и британския принц Андрю, който според последните разкрития е обвиняван, че е опипвал жена. Документите не разкриват неправомерни действия на бившите американски президенти. Споменават се и имената на Майкъл Джексън и Дейвид Копърфилд. Разсекретените документи направят нови разкрития и опровергават безбройните теории на конспирациите, които последваха самоубийството на Епстийн. Той беше обвинен в сексуални посегателства и изнасилване на млади момичета. Наказателното производство срещу него беше прекратено, след като беше намерен мъртъв в килията си в затвора в Нью-Йорк през август 2019 година. В Иран днес е ден на траур след експлозиите в Керман, при която загинаха близо 100 души. Заместният губернатора на града окачестви взрива като терористична атака. По темата сега ще говорим с Руслан Трат, коментатор от Атлантическия съвет. Здравейте, Руслан. Прави впечатление, че нямаше незабавни изявления от нито една групировка, която да поема ангажимент и отговорност за този атентат вчера. Кой изглежда най-вероятният поръчител? Разбира се, в контекста на войната в Газа, веднага имаше теории, свързани с Израел и възможното участие на израелските служби
в тази атака в град Керман, но нямаме нищо потвърдено и имаме и няколко други опции, които са не по-малко тревожни за самия Иран, включително сепаратисти, с които Иран воюва от дълги години. Имаме дейност на Ислямска държава също в района. Така че все още е рано да кажем кой стои зад тази атака, която е извършена първо в много символично време, както споменахте, годишнина от убийството на Касим Сулеймани. Отделно в град Керман, който е неговия роден град и освен това е много важен за историята на Исламската република. Така че, който стои зад атаката, е премислил много добре възможните ефекти. Разбира се, за Иран това е лоша новина. Първо, че службите на Иран са допуснали подобно нещо. Трябва да все пак да припомним, че на място на поклонението е имало хиляди хора и обикновено Иран взима много добри мерки за такива събития. Това, че има толкова голям брой жертви, над 100 души загинаха, говори за провал на службите на Иран. И разбира се, ще има регионални последици, които продължават да се усещат още от първите часове след атаката в Иран. Първо, тя се случи на фона на убийството на Салех Аларури в Бейрут, при което най-вероятно има пръст Израел. И днес има също така поредна атака с дрон върху проирански милиции в иракската столица Багдад. За и най-вероятно САЩ стоят зад тази атака, тъй като при няколко дни американски дрон порази още една щаб-квартира на тези милиции, при която атака загинаха 4 души. Днес загинаха 2, и то високо поставени членове на една от най-големите проирански милиции, които през последните седмици все по-често виждаме и в Сирия, което означава, че Иран придвижва военни сили в посока Израел. Очевидно, че се случват много неща едновременно в този регион и различни групировки враждуват, които враждуват се бият една срещу друга. Но какви биха могли да са мотивите за вчерашната атака? Може ли това да е провокация, която да иска да създаде тревога в Иран, да бъдат затегнати мерките вътре в държавата? И има ли изобщо интерес Америка или Израел в този случай и от това? САЩ нямат интерес от подобни събития. Трябва да кажем, че щатите не са били държани в... Те не са били уведомени, например, за атаката в Бейрут, което говори, че Израел започва да действа самостоятелно по отношение на проирански сили в района, тъй като Тел Авив се опасява от задействане на военната машина на Иран и огромната мрежа от милиции, които Иран поддържа в Ливан, Сирия и Ирак и, разбира се, Йемен. Така че, всъщност, в този контекст САЩ нямат интерес от по-голяма ескалация в района, тъй като това за щатите означава отново ангажиране в района, нещо, което Байден опита да промени като политика по време на своя мандат. Но от друга страна имаме видима ескалация на района заради войната в Газа. И макар все още да изглежда някак малко вероятно директен сблъсък между Израел и Иран, все пак военното напрежение е видимо и това може да доведе до сблъсъци в целия район. Дали има интерес, ако сметнем, че Израел стои зад атаката в Керман? Разбира се, за Израел това е част от войната срещу Иран. Двете страни воюват, да го кажем, разговорно сенчесто от години насам, включително на територията на Сирия. Но Израел цели все по-често да пренася подобни актове на иранска територия, за да възпира именно дейността на проиранските милиции в района Иран да се съсредоточи върху вътрешната си сигурност. Да. Споменахте на два пъти убийството в Ливан, втория човек в структурата на Хамас, което предизвика ръководителя на движението да каже, че не се страхува от война, да каже, че това няма да остане ненаказано. Какво да очакваме?
На първо време може да очакваме засилване на военната дейност по границата между Израел и Ливан. Граница, която вече е много дестабилизирана. Има евакуация на цивилно население от двете страни на границата заради размяната на удари както от страна Хизбула, които подкрепят Хамас, така и от страна израелската армия, която отвръща с артилерийски удари и с дронове на територията на Ливан. Дали Ливан ще бъде въвлечен в по-широк конфликт? За сега смятам, че това не е възможно, заради всички опити на дипломатическия фронт да има деескалация. Но трябва да имаме предвид, че тази година, предвид ситуацията в Близки изток и постепенната ескалация, може да очакваме по-сенчести операции, кибератаки между различните воюващи страни, което да дестабилизира много по-широк район, както видяхме с атаките по корабоплаването от страна на проиранските сили в Йемен, което доведе също до още едно измерение на ескалация покрай конфликта в Газа. Руслан, на израелската страна каза, че ще продължи атаките си в Газа през следващите месеци, през годината. Имате ли представа какво се случва в момента в Газа и какво да очакваме в краткосрочен план по отношение на конфликта? Военните операции на израелската армия продължават в централната част на ивицата Газа и в южната част на територията, основно около Хан Юнис и все по-изтласкване на части на Хамас и на други палестински организации в централната част на Газа. Имаме изтегляне на част от израелските сили, които вероятно ще бъдат прегрупирани. Вероятно част от тези войници ще бъдат повторно тренирани, тъй като има проблеми в самата израелска армия с обучението на част от елементите в армията. Но така или иначе, едва ли ще видим спиране на огъня в ивицата Газа, което ще увеличи и хуманитарния натиск. Вече има и разпространение на сериозни болести заради липсата на питейна вода, чиста вода и каквито и да основни медицински пособия. Имаме и също така ръст на цивилните жертви. Ние не знаем точно колко са, тъй като на територията на ивицата Газа няма външни медии и това, което пристига извън ивицата Газа до нас е всъщност много, много малка част от събитията, които се случват. Сблъсъците продължават, т.е. Хамас и другите палестински организации, включително вече имаме активност и на комунистически бригади от Народния фронт за освобождение на Палестина, което е нещо ново, тъй като тази организация е активна предимно в Западния бряг. Всички тези организации опитват да отвръщат на ударите на израелската армия, така че ще през следващите седмици едва ли ще има спиране на дейността. Да. И накрая, първият дипломат на Европейския съюз заяви, че военният отговор на Израел на атаките от 7 октомври е надхвърлял границите на това, което може да се разбира като право на защита и че решението на конфликта трябва да бъде наложено отвън. Това означава дипломация. Изглежда ли ви на този етап възможно това? И двете страни много трудно биха постигнали съгласие. Ето, например, преди няколко дни Хамас предложи сделка за заложниците, което Израел отхвърли. Преди това пък имахме предложение за преговори, които Хамас отхвърли. В момента е такава ситуацията на терен, имам пред военните действия, че и двете страни не могат да си позволят спиране на огъня и преговори. И отделно този конфликт ще продължи дълго, защото израелската армия този път под влиянието на Нетаняху и неговите съюзници в Тел-Авив имат категорично желанието за смачкване на Хамас и вероятно реокупация на части от ивицата Газа. Като че ли вече да говорим за решение на две държави, звучи почти като утопия в този момент. Дори се говори за три държави, Западен бряг, Израел и Газа, като тези две вероятни палестински държави. Не знам как биха били създадени в този контекст. Изобщо дали дипломатическите усилия могат да дадат някакъв резултат предвид и глобалната обстановка. Трябва да припомним, че войната в Газа се развива неимоверно на фона на военните действия в Украина и в много по-широк контекст на ескалация между двата
да кажем, глобални враждуващи лагери Русия, Китай и Иран срещу западните сили, най-общо казано. И тази линия на съпротивление всъщност минава от Киев, минава през Газа и стига до Африка, така че ще виждаме немалко събития през тази година, свързани с тази тема. Благодаря за вашия коментар. Ще ги наблюдаваме внимателно. Европейската комисия и Европейският съюз за първи път се фокусират повече върху случващото се в Босна и Херцеговина, не на думи, а с действия, след като Брюксел реши етнически разделената балканска страна да започне преговори за присъединяване към Европейския съюз. Това каза пред Николай Кръстев, известният политически анализатор от Босна и Херцеговина, Сречко Латал. Вижте още какво мисли анализаторът за пътя на страната си и Западните Балкани към европейско членство. Как гледате на перспективата Босна и Херцеговина да започне преговори с Европейския съюз след инициативата на Загреб, представена преди месец на срещата на високо равнище на НАТО? Вижте, мисля, че за първи път от дълго време през последните няколко години съществува, можем да кажем, реална възможност Босна и Херцеговина да тръгне малко по-сериозно в посока към разширението. Трябва да се каже, че от една страна новата власт на Босна и Херцеговина, установена след последните избори през миналия октомври, направи няколко много положителни неща. Като се започна от това, че тази власт се формира в рекордно бърз срок, което е много съществено за Босна и Херцеговина. Защото, може би знаете, че при няколко цика от предишни избори формирането на държавната власт продължи 2 години, а и повече. Новата държавна власт изпълни някои искания за реформи. Приеха се няколко закона, които се изискваха от Европейския съюз. Разбира се, това ни най-малко не е достатъчно, нито е бързо, за да може Босна и Херцеговина да ускори своя път към Европейския съюз. Но би могло да се каже, че това е минимално придвижване напред. Няма да говорим дали чашата е полупълна или полупразна. Но трябва да кажа, че в действията на новата управляваща коалиция на държавно равнище се виждат някои положителни придвижвания. От друга страна, също трябва да кажа, че за първи път от последните няколко години Европейския съюз, Европейската комисия и други европейски институции се обръщат малко по-сериозно не само с думи, а и с действия и към Босна и Херцеговина, и към Балканите. Трябва да кажа, че за Европейския съюз Босна и Херцеговина за първи път е станала интересна тема, а и важна. За съжаление, тоталният застой на процеса на разширяване, преди всичко от страна на Европейския съюз, а после и от балканските страни, който наблюдавахме през изтеклите 10 години, всъщност доведе до ефекта на изчезване, на колапс на общата идея за разширяване, която на Балканите не се виждаше като важна, като реална възможност. В каква степен влияе това на политическата стабилност на Босна и Херцеговина? Финализирането на този нов подход на Европейския съюз, на пакета за развитие, дебатите и разговорите за определяне на дата за първи път от последните няколко години направиха Европейския съюз интересен и важен за политическата ситуация в Босна и Херцеговина. Вие може би знаете, че Европейския съюз е разделен на две страни. Може би болшинството, които биха дали дата на Босна и Херцеговина и такива, които се въздържат. Но да се разберем, всички ние знаем, че тази дата сама по себе си нищо не значи. Но все пак може да значи нещо за Босна и Херцеговина, която се намира в много сериозна криза, в много чувствителен момент, тъй като се подготвя за предстоящите местни избори през новата година. И в този контекст приказките за разширяване, за датата дали Босна и Херцеговина ще получи или не, за щастие или за нещастие, придобиха нова значимост до такава степен, че ако новият подход на Европейския съюз не получи зелена светлина в Брюксел и в ключовите страни членки на Европейския съюз, това може да има много негативно влияние върху резултатите от местните избори. Какъв знак е това, че за един месец и половина тук в региона бяха последователно председателката на Европейската комисия и генералният секретар на НАТО? Какво това говори за обстоятелствата с евроинтеграцията и сигурността на региона? Вижте, отговор на този въпрос може да се даде от две перспективи. От една страна всички такива посещения досега повече или по-малко бяха съвсем кратки и предварително уговорени.
Така че аз бих казал доста ясно, че не е случайност двама висши представители на такива организации да посетят Босна и Херцеговина именно в този момент. От друга страна, случайности няма, т.е. всичко, което се случва, има някакви последици. Мисля, че е много ясно, че Босна и Херцеговина не е готова в този момент да отиде в посока на по-нататъчно приближаване към НАТО. И всеки опит да се наложи такъв дневен ред няма да има положителни последици нито за Босна и Херцеговина, нито за останалата част от региона. Впрочем, това, за което има консенсус, за което все още има интерес, това е за разширението на Европейския съюз и аз се надявам, че Европейският съюз ще разпознае това. Плаши ли ви нарастването на руското влияние в Босна и Херцеговина и в Западните Балкани? Не. Чуждото влияние, включително и руското влияние, са една много интересна тема, която се вижда по съвсем различен начин от перспективата на Балканите и на Запада по няколко начина. Първо, за да схванат хората по-добре защо ние днес говорим за руско влияние, защо говорим за китайско присъствие, за турската страна и така нататък, отговорност за това има преди всичко пропадането на идеята за разширяването към Европейския съюз, защото преди около 15-тина години в Босна и Херцеговина и останалата част от Балканите нямаше ни най-малък интерес нито за близост с Москва, нито с Пекин, нито с които и да е чужди актьори. Освен с Европейския съюз. Всички балкански лидери, всички народи бяха насочени към Брюксел и към Европейския съюз. Как според вас изглеждат Западните Балкани, гледано от Босна и Херцеговина и от перспективата на Сараево? През последните няколко години трябва да кажа, че Балканите съществено се промениха. Защото аз съм роден тук и живея тук вече 56 години. А от 30 и няколко години работя. Преди съществуваше една такава представа, че на Балканите е хаос, че Балканите са черната дупка на Европа, че Западна Европа представлява сигурността, стабилността, напредъка и така нататък. Това, което аз виждам, а и много други граждани на Босна и Херцеговина и на Балканите виждат, е страховитото вгромолясване на съществени, жизнено важни критерии, постановени от Европейския съюз и Съединените щати. През последните няколко години ние виждаме редица конфликти, които се случват. Виждаме, че вътре в Европейския съюз има размирици, подялби. Виждаме много странни становища, изразявани преди всичко поради политически или икономически интереси, а не изхождайки от ключови принципи, каквито са човешките права, върховенството на закона и други. Това виждаме сега във войната в Газа. Така че много граждани на Босна и Херцеговина и на Балканите все повече се питат дали Запада в този момент наистина предлага някакво друго, много по-качествено, по-стабилно бъдеще за Босна и Херцеговина и за Балканите. Не казвам, че Русия или Китай гарантират това, но просто това, което виждаме, е, че светът влиза в някакъв хаос. И че в един такъв хаос аз трябва да кажа, че в Босна и Херцеговина, която от години постоянно е в криза, чак е станала синоним за криза, разделена власт, корупция. Датската кралица Маргарета II направи последна обиколка с традиционната си златна карета, преди да абдикира от трона на 14 януари. Кралската процесия тръгна от двореца Амалиенборг, официалната резиденция на датското кралско семейство, и стигна до замъка Кристиансбърг в центъра на Копенхаген. Това е последната церемония и публична проява на Маргарета II като монарх на Дания. На 31 декември, по време на новогодишното си послание, тя изненадващо обяви, че ще абдикира. На трона ще седне най-големият син, принц Федерик, и за първи път австралийка ще стане кралица консорт. Това е принцеса Мери, съпруга на бъдещия крал на Дания. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни отново утре. Желая ви приятна вечер. Вие останете с БНТ.